Практичният и многофункционален Foxy GMS 310 е подходящ както за професионалисти, така и за всеки, който трябва да чете и изтрива кодове за неизправности на автомобила или да следи състоянието му. Инструкциите за употреба са включени в опаковката, на гърба на която ще намерите QR-код, който ви отвежда директно към инструкциите. Самата самодиагностика има функция Plug-Play, така че не се нуждае от батерии или друг външен източник на захранване. Просто го включвате към автомобила си и той е готов за използване веднага. Тя поддържа английски, немски, френски, холандски, испански и китайски език. Позволява ви да зададете преки пътища за бутона F1 и да използвате самодиагностиката още по-ефективно. В менюто за самодиагностика може да бъде показан QR-код, който да бъде сканиран с помощта на мобилния ви телефон към приложение, което ви позволява да наблюдавате отделните функции чрез мобилния си телефон. След съдвояване с автомобила проверката на самодиагностиката ще светне в червено. Ако е намерен код за грешка, ние ще установим какъв проблем отразява показаният код и ще отстраним проблема. След като проблемът бъде решен, можем да изтрием кода за грешка. Този път индикаторът ще светне в зелено. С помощта на самодиагностиката можем също така да проверяваме състоянието и живота на батерията, да наблюдаваме данните в реално време, да проверяваме емисиите и да използваме много други функции. Фантастичен вариант с добро съотношение цена-качество за всеки механик или собственик на автомобил, намерете го на foxyg.bg.